Здравейте, аз съм Дончо Георгиев и искам да ви представя днеска следващата трета част в моят клип от мързеливата икономична екоградина. Днес ще ви представя така наречената полоса за засаждане. Как да си направите такава полоса и да можете в нея да засаждате и храсти, и дръвчета, и лозички и да получавате хубава, качествена и вкусна екопродукция. На втората част ви показах как се прави гнездо за засаждане. На третата част ще ви покажа малко по-различен подход към съответната полоса. Значи отстрани полосите се зареждат с кофи от сирени, които се надупчват с метален шиш, който се загрява на огън. Опитвал съм с дрелка, с дупчени, обаче се пука самата пластмаса. Те се нареждат в ред, в редица ще го видите. И съответно в тях се поставя на дребен чакъл, някъде около 3 см. Слага се едър пясък, някъде около 2 см. И оттам се слага около 8 до 10 см полуогнила оборска тор. Тази тор играе ролята на шербетуване, когато се полива или когато вали дъжд. Това нещо директно влиза към корените на съответното дърво или храст и то се храни непрекъснато. Това нещо, след като след известно време, ако спадне, се допълва наново до същата височина на турта. Ще видите как нещата са добре изглеждат, когато наистина растението се храни добре. Другото нещо, сега това малко по-не се вижда, обаче с идеята да нямате трева и да не копате непрекъснато, ще видите как аз нямам. Съответно, там където е лозичката, около нея свободното пространство се засила с ВЛП. Това нещо, отдолу има тор, има и дървена стърготина малко и отгоре се слага ВЛПП-то и около самото ВЛПП се оставя около 20 см празно пространство, където да може да се полива. След това отгоре се слага около една педя отново тор, само тор, и се залага слама, ръжена пшенична слама, с идеята да може растенията да дишат и съответно да не правят трева и да се задържа влагата. Значи, по принцип, това е голям бич за едно производство, овощарско или зеленчуко производство. Водата, знаете, е много скъпа. Аз дори имам кладенец, обаче кладенецът ми превършва по някое време и водата от чешмата е много скъпа. Зато и съм се направила така, че да поливам изключително рядко, с изключително малко количество вода. И другото нещо, ще видите един много хитър ход. Около дръвчетата и важните насъждения съм поставила по две гнезда от главите с някаква зеленчукова продукция. И така или иначе, поливайки зеленчука, съответно отдолу остава влага, която се поема от другото растение. Дали е лоза, дали е дръвче. По този начин всяка капка вода се усвоява и се оползотворява. Ние не харчим никаква излишна вода. По този начин нашата продукция е евтина и съответно е сочна и вкусна. Затова сега ще преминем да видите как изглежда полосата и да видите какво сме насадили в нея. Значи, първо в едната полосите аз бях засял малини и капини, обаче получих един много интересен факт. Самите малини на втората година, след като се одървесеняват, почнаха да падат. За мен това беше много странно. Питал съм и агрономи, никой не може да го обясни защо. След това последствие се оказа, че от дървесната стърготина, която съм поставил, имаше някакви малки кафяви какавитки. Явно това е някакво дърво ядящо насекомо или там гъсеница или каквото е, бръмбърче или
и съответно моите малини бяха почти унищожени. След това аз преминах на друга система, малините ги махнах там. Сега в момента имам две огнища от тези същите малини, които са еднократно даващи, за мен те са много добри. И една малинокапина, която е изключително родовита. Аз самия съм се очудвал, че едва ли има такова растение, което пуща по 2 метра и половина влякови, цялата я се осипва в цвят и плод. Плода е много вкусен, много ароматен. Единственото недостатък, че имат някакви трънчета, което много ме очуди, тъй като мен ми ги изпратиха от друг град. Аз не очаквах, че ще има толкова много будлички, така да се каже, но въпреки всичко, значи береш с ръкавици, но страшно много ражда. От тях са останали може би две хубави такива корени. Оказва се, че те могат да се размножават чрез резници, докато малината не може да се размножава. И тях до година ще ги размножа чрез резници, ще се направи нова градина от тях, нова полоса, да кажем, примерно. И съм си оставил няколко корена капина от тази, която е без бодлите. Тя между другото се оказа, че тя не се вдървесенява и ние нищо не яде. Така че тя между другото ми дава доста много плод и няма смисъл да имам повече от нея, от това, което имам за момента. Ето това е полосата, която е, виждате, мулчирана. Отдолу всичко има тор, има бел папир около корените, няма никаква трева. Всичко е свежо. Това са капините, безбодли, за които ви говорих. Там ще видите има малини, малко, но това е, тук това е малинокапината. Това е малинокапината, много силна, много мощна. Това нещо ражда страшно много плод. Това е някаква друга малина, която ми е подарена, и там има малини, които са български сорт люни. Но това нещо е страшно родовито и аз смятам от него много да се възстановя няколко насъждения, защото аз тук имах 3 корена, от които берях толкова много, че нямаше смисъл от всички други малини и ягодоплодни. Ето това е малинокапината, за която ви говорих. Ето вижте колко дълги влякове има. Това нещо до година, понеже сега е млада, това всичко се отрупва с цветове, съответно плодове. Изключително плодоносно растение, много лесно се гледа и много ражда. Така, ще ви покажа тук. Ето това са капините, които са без бодли и които ми са напълно достатъчни за задоволяване на моите домакински нужди от този плод. Искам още нещо да вметна. Значи, тази лоза, там както която виждате, е султанина, това е безсемено грозде, води се най-доброто грозде за стафиди. Наистина гроздето е много добро, много ароматно, буквално като се станеш на метър и половина от него, то така дъха, че просто ти е супер приятно. Обаче това е купена, поръчана лоза по интернет. Значи тази лоза миналата година ми роди 3 грозда, тази година ми роди 4 грозда. Искам да ви покажа една лоза, която аз лично много харесвам. Даже съм се качал горе на къщата на втория етаж, защото там е адски горещо, понеже е южно изложение. И страшно много грозди ми ражда. Гроздото е изключително родовито. Ето една лоза, която при 3 години аз самичък се вкорених. И виждате само за третата година колко много грозде е дала, въпреки че е млада лоза. Там имам още една лоза, която е също поръчана по интернет.
Тя е по-ситна, обаче е много родовита. Зато и съм казал и в предния клип, и сега ви го отбелязвам, залагайте на добри сортове. Когато гена на едно растение е такова, че то дава много плод, то наистина дава. Остава вие само да му подавате хранителни вещества достатъчно. За тази цел ви казах и тази полоса. Тази полоса, след като вие се направите, в нея има тор. В нея подавате така наречения шербет, който минали път ви показах. Това е бирена мая, с хлебна мая, с захар възбуждате и съответно слагате това нещо. Аз слагам и на лозите, слагам и на картофите. Това нещо е много хранително и много им помага за нарастването и съответното за големия процент плододаване. Както виждате, тази лоза, която е купената, също има изключително много грозди. Тази лоза, която ви казах, че винен сорт е също поръчана по интернет, още на втората година взе да ми дава много грозди. Тази година също е трета за нея. Изключително много ледовита, много лесно се режи и лесно се поддържа. В същото време тази лоза, която съм се коренила аз, и тази лоза почти не си ги пръскам с някакви големи количества препарати, т.е. да станат супер скъпи. Сега аз не искам да правя реклама на някакъв препарат, но обаче има един препарат фундазол, който е изключително ефикасен. Той е за лози, за ягоди, за бустани, за дръвчета. Изключително много съм доволен от него. За съжаление обаче е спряно производство и се намира само нелегално, така да се каже. Ако можете да се снабдите, пробвайте, ще видите. Просто той е и против опадване на плодовете и изключително добър препарат. Нито висока цена и също време много голяма ефикасност. Иначе препаратите са толкова различни и толкова скъпи, че в една любителска градина, ако вие ползвате много препарати, плюс те винаги трябва да са прясно приготвени, след това трябва да се изхвърлят, страшно много пари се дават, изхвърлени в канализация, така да се каже. Зато и ето вижте, това грозде изобщо не е пръскано. Няма нито едно зранце, което да е лошо, няма нито едно листо, което да е болно. Това нещо е пръскано само с фундазол. 2 пъти. Нищо повече. Ето колко плод е родила тази праско, която е отгледана по подобна технология, която вече ви представи. Пръскана е само с фундазол, запазила се целият плод, не съм и съкръщавал. И листата са много здрави и плода съответно е също много здрав. При положение, че даже от тук в момента са направени вече 20 компота и все пак виждате още колко много плотно на самото дърво. Най-важното е, че дървото не боледува. Много свежо, много силно и това е всяка година. Това също е голямо предимство. Ето една праскова, която е отгледана по моята технология на съответната полоса. Отхранва се с тази смес от бирена мая и хлебна мая. Пръска се само с фундазол, който дава здрава продукция и не боледува и няма нищо от рода на листозаевачки. А преди това имаше, просто беше трудно да се отърви от листозаевачки. Другото нещо е, че плода не пада. Значи този фундазол, за който ви говорих, той е против опадване на завразите. Имал съм случаи, когато 5 праскови с изключително много цвят и плод, всичко го хвърляха самите дръвчета и оставаха с 2-3 прасковки, колкото да се снимаш.
След като напръска с него, 70% най-малко от продукцията се запази. Много ефикасен, за съжаление, не му правя реклама, спряна от производство. Ето това е смокинята, която ви показах в първата част на клипа, когато все още нямаше плод. Сега виждате колко много плод има, въпреки че вече е брана 2-3 пъти и близо 1 бидон има напълнен, подготвен за ракия, пребран в фризер естествено. Вижте колко много е отрупана като дръвче.